С националния химн и посрещане на училищното знаме започна новата учебна година в профилирана природо-математическа гимназия Академик Иван Ценов във Враца. Стотици ученици, учители и родители се събраха в двора на елитното училище в очакване на първия звънец. Словото си директорът Татяна Василева честити първия учебен ден на всички ученици и учители и им пожела и през новата учебна година да защитават авторитета на профилирана природо-математическа гимназия като водещо училище в региона. Радвам се, че и този път можем да посрещнем 15 септември с трепет и без притеснение, защото нашето училище, профилирана природо-математическа гимназия Академик Иван Ценов, е образователна институция с традиции и доказани успехи. Защото и сега, в края и началото на друга учебна година, имаме с какво да се похвалим и имаме с какво да се гордеем. Това ни дава право в днешния ден да бъдем уверени, че отново за пореден път ще се справим с тежката и отговорна задача да дадем на нашите ученици знания и умения, мечтите и дръзновението, които да ги превърнат в бъдещи успешни граждани на България, Европа и света. Кметът Калин Каменов поздрави ръководството на учебното заведение и учениците за добрите резултати на националното външно оценяване по български език и литература, математика и английски език, според които училището е на 10-то място в страната. Да си в топ 10 означава да си национален лидер. Това е колкото престижно, толкова и отговорно. Затова предизвикателството, което имате тази година, да запазите високото национално ниво, което има математическата гимназия във Враца, е най-вече тежест и за вас, самите ученици. Кметския екип и всички, които сме ангажирани да помагаме за развитието на образованието, ще продължаваме да полагаме грижи всяка година, при откриването на учебната година, да има нещо ново за вас. Миналата година санираната сграда, тази година иновативния кабинет, другата година, защо не, и освежена, къде е госпожа директорката, и обновена спортна база. Това сме си поставили като цел, а хубаво е цели да има, за да могат да бъдат постигани. Желая ви да бъдете здрави и да продължавате да бъдете онзи лидер, който да направи така, че образованието във Враца наистина да е да изключително качествено и високо ниво. Бъдете здрави и продължавайте винаги да бъдете толкова добри. Честита нова учебна година! Официални гости на откриването на новата учебна година в профилирана природо-математическа гимназия Академик Иван Ценов бяха още Гергана Василева, старши експерт по математика и информатика в районно управление на образованието Враца, председателите на Обществения съвет и училищното настоятелство към профилирана природо-математическа гимназия. Вълнението в началото на всяка учебна година е голямо за всички, но най-много се вълнуваха онези, които за първи път прекрачиха прага на профилирана природо-математическа гимназия Академик Иван Ценов. Своите очаквания и надежди от името на новите випуски споделиха петокласничката Анна Мария Йошовска и осмокласникът Мартин Керефейски. Всеки един от нас е заслужил място си тук с много труд, постоянство, упоритост и всеотдайност. Затова трябва да множим знанията си, за да ги превърнем част от традициите на нашето любимо училище. На всички пожелавам здраве, воля и упоритост. А там, където волята и упоритостта не достигат, и малко късмет. На добър път в предизвикателствата, които стоят пред нас, честит първи учебен ден. За нас е чест да станем възпитаници на училището, известно със своя авторитет и постижения. Позволявам си от името на всички осмокласници да ви уверя, че ще положим труд и знания, за да бъдем достойни последователи на традициите на училището, за да се гордеете с нас така, както се гордеете с всички ваши възпитаници, поколения наред.
По традиция на специална церемония бяха наградени учители за цялостна дейност и ученици за постигнати резултати през изминалата учебна година. Те получиха плакети и грамоти за постиженията си в различните научни области и значим принос в утвърждаването авторитета на гимназията. Призът ученик на годината бе връчен на Гергана Николаева за отличното й представяне на национални кръгове на олимпиади и състезания по български език и литература и математика. Николаева спечели и втора награда на пролетното национално състезание по физика. Теодора Иванова също стана ученик на годината. Тя бе четвърта на националния кръг на олимпиадата по български език и литература. Успешно се представи на националните състезания по физика и бе класирана за националния кръг на олимпиадата по физика. Наградата ученик на годината за учебната 2016-2017 година получиха и ученици с постижения в различните научни области: Йоана Кръстителска, Станислава Конова, Георги Игнатов, Аделина Тодорова, Ани Павлова, Йоана Ватова, Христо Георгиев, Цветелина Гоцова, Калина Лалкова, Славея Костадинова и Жаклин Петрова. За многобройните си победи през изминалата учебна година награда получи и училищният отбор по волейбол. През 2017-2018 година в профилирана природо-математическа гимназия академик Иван Ценов ще се обучават 983 ученика. Никой не разбра, отива си лятото, идва есента. Тръгвам някъде и непознати улици ще извървя. Себе си искам. Ta-da!